идвам за втори път да снимам това видео с въдиците, понеже първия път се изтри по някаква причина антивирусата реши, че не ми яж въдицата, че е вирус и ми изтри видеята, блокира ми картата и трябваше да се форматира. И сега идвам да тествам за втори път графиткаста, също не да тествам за втори път да снимам, иначе съм я тествал вече бая пъти. И съм взел двата варианта на графиткаста, 762 и 682 май беше. Да, сега ще ви ги представя, като цяло доста добър вариант, но ще видим. И както ви казах, дойдохме да снимаме, видях Божия промисъл. Ето, хоп. Имаше Библия на понтона и реших, че това е моя понтон. Отзад правят някакво празненство. И се очертава да е шумничкото, не знам колко ще стане нещо. И сега ще сравним двете въдици. Двата графиткаста, които аз съм взел да тествам. Ето, едната е до тази по-дългата 7,6 е до 12 грама. По-късата, която е 6,8 е до 8 грама. Доста прилична и красива изработка, поне според мене. Много изчистена. Ето тук може да се види колко е изчистено. Има детайли, ласткаст. Има си, ето тук, карбона, типа на карбона. В случая това е T1100G наклонена 40T. Не знам сега точната формулировка за този карбон, но доста високо модулен и доста добре работи. Много е звънка, аз я тестах вече няколко пъти, едната и другата. И още ми е трудно да кажа коя ми е по-любима. Понеже тази до 12 грама си е откровенно джигова въдица, която се ловят за силикони и е доста прилична, понеже се мятат спокойно неща до към 12-14 грама, докато тази, която е по-малката, си е наистина до 7-8 грама. Но пък за пастърви, кефали и костури, де факто за някаква относителна универсалка, късата е по-добрия вариант S682. Коя на мене ми хареса повече, още не съм решил, може би клоня повече към тази до 12 грама, понеже ловя тук на разни баластриери софийски, те са дълбоки и често се налага да мятам по-големи неща. Нарочно съм сложил в момента и на две различни макари, но с 0,4 влакно и двете, за да мога да сравня като чувствителност как е. Аз съм ги пробвал, както казах, и двете са супер звънки. И ще видим дали ще хвана някоя риба. То вече е бая късничко. В момента е 8 часа и имам около час и половина. Но все някоя костурче се надявам да излъжа. Вече сте гледали доста ревюта и на Ваню, и на вероятно и на Миленко. И сигурно и на други момчета, които се занимават с спининг. Аз, както винаги, съм последен, но исках да видя, да преценя кое, как и защо. Да видим до след малко дали ще има риби. Айде! Снимай, ето се вижда е така върха, като лично се вижда как работи. Не знам ли за близък? Гледай към мене, там гледаш, не знам какво гледаш. И първа риба. За днес първа риба, не? Правя една бърза снимка и хайде обратно на водата. Оринко. Имаше ли нещо?
Моля? Имаше ли нещо? Да, съм много доволен. Платики, каракуди и червоперки. Платика, каракуда, бабушки, червоперки и един амур около 3 кг. Видях, че накрая имаше нещо, Ама с да. къса. Нищо. Голямо, да, с 0,10. Има риболов. Аз тук на фидер също идвам от време на време и се прави добър риболов. Много. И няма хора. Няма хора. Да. Това е красиво. Лори. Въпросът е, че аз бях за древни риби. И това Да. просто нямаше почти никакъв шанс да го извадя. Аз да ти кажа, тук като идвам по 0,14 и проводи слагам и пак кълве не са наплашени. И то беше днеска по-скоро за да си Да. направя експеримент. Кеф е много и рибите реагират на храна и изобщо си е... Бомбандира ги, просто те взимаха директно на попадане. Аз въобще не можех да стигне додолу. По едно време просто чист по-голяма кошница направиха по-твърда, просто да стигне додолу, защото Да, той иначе. беше готино, стана хубав динамичен риболов. Той беше няколко човека ме тръгнаха до край дясно, то стана една буря тук. Да. Те го знаят всяка една риба къде е. Има няколко тона по 40 кг, ми казват. Да, е там на кулата Единият има. стои е там, да, там на кулата. Да. Мен ме е взимал, не знам той ли, ама някакъв сон тук, точно на кулата, преди 2 години, 3, и на силикон, на един фиш. Единичка само ме удари, разви 5-6 метра бързи аванс, изобщо нямах Шанс да... То изобщо не можах да го обърна. Разви 5-6 метра, изправи куката и се откачи. Аз защото затегнах и изправи куката и се откачи. Имаше, в смисъл, що мисля, че щом имаше слус по... Да. Значи е било сон. Вероятно, да. Да, колко голям, нали, не знам. Има. Има доста прилични. Но са трудни риби. Искат си... То по-добре така, отколкото... Именно. Това му е чара и на геолчите, затова не идват толкова много хора. Мен ме кефи, защото... Точно заради това ме кефи. Па и на фидер тук си е много готино. Аз даже някой път и на щека ще го пробвам. Нищо, защото тук е достатъчно дълбоко отпред. Един приятел вчера бяхме, той захрани наплувка на матч, му дадох един матч. И е тук съвсем близо някаква хубава риба, не знам това, защото той малко напъна повече, колко трябва и му скъса. Ма хубава риба беше, в смисъл е тук му скъса. Па червоперки бяха гол след гол. Много стават тегави и си дойдат като стоите. Това да. е пълна трагедия просто. До тук е добре на 2 метра и приключва. Като види кепа на тази прозрачна вода и направо пали две. Той така ми скъса и тук. Аз те видях, че тако беше пуснал кепа, като ти дойде до това и... Сложих си го на дъното, не е да го гона, викам само ще го дебна, само да го дигна леко и аз използвам това за опора, за да може да го... Само ще го... И замина. Айде! Лори, какво ядеш пак? Лори? Тя... Да се видиме отново. Ще се видиме? Хубава и на тебе. Чао. Другия път дакилите. С дакилите, да, ние нашия нон-стоп насякъде го носиме. Още една история. Ето, днеска не са гъсти рибите, но пък за сметка на това има. Сега хванах тая с 682 до 8 грама. И е много чувствителна, много приятна, но ви. И сега ще пробвам да сложа една доста по-малка примамка, за да видя дали рибите не са в горния слой. Защото когато са капризни, искат много дребни неща и много бавно пропадане. Ще запазя горната кука с повода, който се рее свободно, за да пропада бавно. Защото много от ударите всъщност са горе. Може би едни 70% от ударите са горе, когато падне уловото на дъното. Последните сантиметри тук пропада много бавно и долу по-естествено и явно рибите това им влияе доста, защото се оказва
сериозен ефект. Вече канала се развил и имам личен асистент, който снима на камерата, ходи за риба и т.н. нататък. Рибка на нано с въдичката. Исках да пробвам колко е чувствителен и колко може да мята, защото Ваньо си писахме тия дни и твърдеше, че мята неща по грам и ги чувства. И на мен ми стана любопитно да пробвам дали е така наистина. И явно ще се окаже прав, защото тази главичка 0,4, нека другите силикончета двете са най-много още толкова, което значи, че 0,8 си ги мята и работи с тях. Естествено не мога очакват, че ще звъни с 0,8 цялата въдица при мятане, но достатъчно добре работи с неща около грам, да речем. Аз първоначално, като я тестах, мислех, че преди това, че е кух върха, ще мята и ще работи с неща от около 2 грама, но най-вероятно... изтървах риби. Най-вероятно е на база на предишен опит с въдица с кух връх. Тук може би заради високомодулния карбон доста нещата са по-различни. Въдицата така се метна от гълчето понтона, как сработва. Ето как сработва въдицата. Фаст строен, бърз, даже екстра фаст може би, но доста адекватно, има мощ. Достатъчно има мощ за да се бори с някакви рибки и по-прилични. Забравих да ви кажа, че нещо, което ме впечатли, са водачите на едно кръче. Те са копие на Fuji, но са доста по-здрави на огъване, защото Fuji-тата имат проблем. Също не е проблем, но особеност, че са една идея по-меки титаниевите водачи, макар и гъвкави. Тук не са толкова гъвкави, но са много здрави и не се гънат, което за мен е голям плюс. Не виждам по нещо особено се различават от Fuji-то като качество. Тъй, че евала на Taneri Fishing Zone, че са направили такава въдица. Защото за българския пазар поне според мен е много важно да имаме български продукти, които са адаптирани достатъчно добре за нашите условия. Японските въдици са много хубави, но те си ги адаптират за морски риболов. И не че са неприложими, напротив, просто са с различна специфика. Докато тук нещата са оптимизирани много правилно и много по вкуса, който имат масово риболовците в този сегмент Light и Ultra Light. Доста добре се съобразили с изискванията на хората. Интереси си, аз се изненадах, като я видях за пръв път въдицата, колко е красива. Защото винаги дръжките са основният компонент, който... как хванах риба? Основният компонент, който грабва в една въдица, дали ми е удобен. И тук просто ми залепва. Някой казва, че не има удобен, не знам. Може би са свикнали с по-големи дръжки. Но на мен тази изчистеност на дръжката много ме кефи. Ето го то, както казва Ваньо, пържат костур. Тук налапал силикона като няма да казвам какво, че ще ни цензурират канала. Искам
да ви кажа, че живея за момента, в който ще свърши това ревю, ще си взема един гирус. Ще ви снимаме и гирусите да видите какви са яки. О, как клъвна! Старваго. Защото си мисля за гируси, вместо да лови и да гледам какво се случва. Само ще ви покажа, че ми падат гащите, което значи, че съм много гладен вече. Изнемощял. Ваню пие козел. И сигурно му плащат, аз пия пепси, защото от козел нищо не ми плащат. Ако искате да подкрепите канала, накарайте Пепси да ме спонсорира или пазарувайте от adifishing.com.bg, както и да го отворите, ще се отвори. Още няма качени много неща, но качвам. Тепърво ще кача въдичките, може би тези дни, като си седна на задника да свърша малко работа, но вие може би звъните на телефона, който е даден в сайта и да си поръчате неща, които не са вкарани. То така, стига реклама. Пия и продължавам. Пепси, замислете се. О, да. О. И аз се уча като истинските инфлуенсъри да викам. Охо, аха. Ето го. Спри се. Окей, ще тай, да. Чакай асистентки, дръпни се, си вземах телефона. Много важно, не снимаш ли рибата, все едно не си я хванал. Сега ще пробвам. Там далечината играят рибки, което всъщност много често се случва по малките рибки, даже в повечето случаи ходи и костура, защото с тях се храни. И ще пробвам да излъжа някой там в пасажа с малките рибки, някой костур. И се надявам да клъне нещо. Винаги следете къде са пасажите с рибки. Даже като отидете на някой водоем, е много добре в началото дори да не бързате да мятате, просто седнете, пийте едно кафе или нещо, пушете една цигара и гледайте какво се случва по водоема. Гледайте в плиткажите, покрай брега, дали нещо гони, дали има малки рибки. Птиците гледайте къде са, защото птиците винаги ходят по рибите. И така ще имате повече успехи. Много е важно за мен да кажем поне 50% от успеха е в правилното място и в правилната стратегия, която ще изберете. Ако рибите са горе и видите, че играят и гонят горе, пробвайте с повърхностни примамки или такива, които пропадат много бавно. Ако съответно не виждате никаква игра на риби, това не е гаранция, че няма риби долу. Някой път лягат на дъното и се хранят изключително и само на дъното. Тъй, че не се отказвайте, тествайте. Аз винаги като отида, макар да звучи много комерциално, слагам един фиш единички и започвам да тествам дали имам удари. Защото фиша е страхотен лакмус за това дали има риби изобщо. После мога да сложа някакъв друг силикон, но така тествам дали има активни костури. Не знам какво толкова ги привлича, обаче е факт, че фиш единичката буквално е атомно оръжие за костурите. Защото много често ми се случва, мятам на други силикони, нямам риби, даже нямам и почуквания, слагам фиша и веднага започват някакви кълванета. Или ако не веднага, то поне са доста повече, отколкото на друг силикон.
Нямам идея на какво се дължи това наистина. Замислял съм се дали няма някаква химия в самия силикон, но нямам идея дали е така или не. Дали само защото визуално прилича на рибка до суш. Най-якия улов, чашка с нейлон и не знам какво още друго. Мидички. Ох ли, четите подобни гадости. Трябва да изхвърлим. Ето за снимка. Сега ще си я снимам. Чакай, ще да я фокусира. Така, вече е време да си попотръгваме. Риболова не беше силен, даже си беше откровенно слаб. Пак някаква риба си излъга. Направих едно малко ревю на въдицата. Лори, ела тук, бе. Ела тук, стига до сажа на хората. И така, се видим до следващия път, когато ще се опитам да направя по-добър риболов и да ви покажа повече как ловят тия въдици. И не само въдиците, и аз да ви покажа как ловя повече. Но така, риби сте виждали всички как се лови. Аз ви направих едно кратко представяне на въдицата. Като цяло за мен е цена-качество в момента няма по-добро. И това не е защото е реклама. Защото имам някакъв поглед над пазара. В този ценови клас просто въдицата е прекрасна. Супер звънка, много красива, много изчистена и изобщо прекрасен баланс цена-качество. Даже според мен е доста над... Цената е доста под това, което може да се обяви за това качество. Но в личен разговор Танер каза, че се е целяло да бъде супер достъпна на максимално добро качество и верно успял, което е айде. И оп, е така да разгърнем. Оп. И тук кучето, то не се вижда куче от светлината, ма е тук. Носа му е съвсем в храната и почваме да ядем. Стига толкова риболов. Това е най-якия завършик на риболова.
страшно ме
То си И те става. се изнесоха и перфектно. Супер, супер.